Здравейте, хора! Днес ще играме друга игра. Като мисля, че второто ми видео, играхме ето тия и двете игри с плуване и е това. В тази игра нещо не открих и тая е скучна и не показах ви, че играме в друга игра да ловим риба, но не. Аз се свалих и исках да почна така видеото, но казах, че не може да я пусна. И затова си ето тая ще си сваля. Добре, дайдеме малко чип. Добре. Свали се. Къде е? Ето я. Добре. Хубава игра. Аз тази игра съм имал и я играх отпреди, но на Fortnite съм много добър. Ако имате PlayStation 4 или PlayStation 5 или Xbox, можете да играете там Fortnite, но внимание, на PlayStation 3 не може да играете, защото на PlayStation 3 не искам да си мисли даже. Един път аз си купих PlayStation 3, исках Fortnite, като разбрах направо подях за нея и не мога. Обадих се, нали знаете, Mystery Games BG, вие го знаете или не. Обадих се и казах, може ли да играя на PlayStation 3 тая игра? Не може. Добре, нека да почнем да говорим за PlayStation. Нека да видим. Добре. Кой има? Добре. Тая риба е хубава. Ще й дам много. Тая риба е много хубава. Добре. Тая риба е много силна. Добре, фанахме. Мисля, че фанахме. Само стана един път. Добре. Сега, както виждате, има как да умира. Сега ще умре. Чакайте. Фанахме. Да, по-хубава риба. Давай ми от две. Две направо дам. Добре, пари. Имам в момента много. Ето, както виждате, там има една жена. Седи си, който иска си правим. Добре, фанахме още една. Добре. Не. Добре, ще умря. Край. Тя риба е съща. От две я дал. Същия резултат. Добре. Тук стана един проблем с видицата. Добре. Хора, сега
палеста на един проклем. Взимаме. Нещо станало. Аз не знам. Кепче. Бе, леле, тая карта. Вижте колко пари. Добре. Сега имахме две рибитки. Една риба, сега имаме две. Добре, картите вече свършиха. Нека да почнем стати. 7, 10, 11, 15. Не. Давай, рибата ще умре. Фанах, бе! Мисля, че тази риба знам. Дадохме 3. Харесва. Давай. Добре. Много бърже. Не. Ще избяга. Които хора мога да пипам. Тази риба много хубава. Вижте, мога да пия. Да я обърна. Добре. Добре, 1, 2, 3, 1, 2, 3, pushes. Добре, няма да пипам. Рибата ще избягам. Добре, ето на сушача май ще идва. Станах пален проблем. Така че моят приятел ми звъни. Това видео до сега свършва. Любим видеото вече свършва и първо искам да се абонирате за моя канал, дайте един лайк и се абонирате да стигнем колко лайка мислям 16 000 лайка. Това вече ми е любимото. Чао!